играчи, здравейте! Започваме кариерата! Нашата любима кариера. Моля ви преди да почне клипа да харесате и да коментирате, защото първия ден е много силен на тази кариера, но след това изчезва и така няма да достигне от известия до вас. Единствено може да помогнете с коментар и с лайк. Ще се радвам ако го направите. Другото, което искам да ви се извиня, че гласът ми е паднал, болен съм, но не мога да не игра, не съм си пуснал изцяло светлините, не мога да си пусна и грин скрина, но в последствие ще го ползвам, обещавам ви. Леко съм така омарушен, но абсолютно готов за кариерата, абсолютно готов за мача с Тулуза и важно е да спечели. Много се радвам на всичките коментари, които пишете, чета ги всичките и мисля, че кариерата ви прави щастливи. Трябва да благодаря и на Перси, че въобще се сетих от него за този мод, че ми дойде идеята и аз да почна. В крайна сметка взех идеята. Нямам всичките лицензии обаче на играчите, на отборите. Така погледнах испанските, нямам ги. Имате ли някаква идея за PlayStation 4, откъде мога да си ги намеря и да си ги оправя? В френското първенство иначе всичките отбори са така. Начален съдийски сигнал между Тулуза и нашият отбор. Сент-Етиен, 10-кратният шампион. Още един път искам да ви се извиня, ако ми е паднал гласа на моменти и квича. Не е нарочно, но съм леко болен. Ще мога ли да намеря наш съотборник? Агуфуда. Относно камерата, приятели, ще сменям няколко камери. Просто така преценявам за по-добре, с тази изживявам повече атмосферата. След това сменям другата, с която съм така по-ефективен. И имам нужда да ротирам камерите. Възможност! Добър изстрел, добър изстрел като изпълнение, не беше точен, но така, това беше едно трудно изпълнение. Ето вижте още веднъж обръщането и веднага удара. Труден за изпълнение удар. Добро сваляне на топката. Тук да видим дали ще се получи добра комбинация. Сега се надявам да ми я даде. Удар от тук! Тази топка мисля, че профуча много близко. Нека видим още веднъж добрата комбинация с моя съотборник. Ето тук ми е подаде добре. Ето го изстрела, но отново неточен. 0 на 0 през първата част. Две възможности се откриха пред моят футболист. Добре, изведох нашия съотборник и асистенция за мене. Браво! Повеждаме с 1 на 0 срещу отбора на Тулуза в 52-та минута. Фанатика подаде тук. Ето, нека видим още веднъж ситуацията. Добре се завъртях, добре подадох и номер 10 от нашия отбор реализира по безкомпромисен начин. Много добър пас, много добър пас в перспектива. Сега трябва да търся място напред. Не ми я подаваха точно. Край на тази среща завършваме един на един с отбора на Тулуза. Един от сериозните френски отбори. Мога да ви кажа, че почти няма грешен пас. Няма да ги видите всичките пасове. Ето статистиката на отбора. Играч на мача! Играч на мача, 7,5 оценка. Асистенцията и пасовете най-вероятно и доста спечелени единоборства допринесоха за тази добра оценка. Браво! Здравейте, приятели! Директно срещата Реймс и Сент-Етиен. В миналия матч бяхме играч на матча, направихме асистенция, почти нямахме грешно подаване и лошо единоборство, но пък направихме равен. Да видим днес дали ще победим отбора на Реймс. Ще мога ли да го изведа? О, какво подаване там! Не знам дали го видяхте. Подаването беше брилянтно. Точно така исках да подам. Обаче нашият играч не се възползва. Добре, откраднах тази топка. Обаче нямам скорост вече. Нямам скорост. Все пак задържах добре топката и я подадох. Колкото можах направих, но няма кой да завърши там атаката. Какъв шпагат! Ще има ли жълт картон? Поредният жълт картон на фанатика в неговата кариера. Нека видим още веднъж абсолютен жълт картон. Трябва да внимавам да не получавам повече червени. Фактически от тук нататък не трябва да играя грубо. К
Край на първата част, резултатът е 0 на 0. Не се откриха възможности пред мен и като цяло пред нашия отбор. През второто полувреме се надявам нещата да се променят. Пореден червен картон. Трети червен картон в моята кариера и всичко това става в отбора на Сен-Етиен. Показваме качества в някои от мачовете и след това глупавите прояви. По принцип искам чисто да отнема топката, но шпагатите винаги са ми с една идея по-сериозни, закъснели. И за жалост за пореден път получавам червен картон. Ще пропусна още някоя и друга среща. Дано да не загубя доверието на треньора, защото в миналия матч показах качества, но в този за пореден път съм грешника. Приятели, извинявам се за така неосъзнатите си действия, които правя. Осъзнавам го чак когато вече съм направил и си им скарал червения картон. Изключително груб играч. Дано нашия отбор все пак не загуби заради мен. Защото накрая може да ме изгонят за лоша дисциплина с тези червени картони всеки матч. Край на срещата. Завършваме 0 на 0. Но с горчивия вкус на поредния червен картон, поредната нелепа ситуация, поредната грешка. И оценка 5. Най-ниската от всички играчи. Завършили сме 0 на 0 с отбора на Страсбург. Не печелим срещи. Вече сме на 6-то място. Откъсваме се от по-горните места. Това не е добре. Приятели, здравейте! От срещата Амиен и Сен-Етиен. Отново ни гласува доверие. Завръщаме се след червения картон и след пропуснатата среща. Надявам се повече да не правиме такива глупости. Три червени картона, откакто сме в Сен-Етиен, изключително грубо, може би най-грубия играч в френското първенство. Хайде сега! Хайде момче, намери ме! Добре! Ще опитам да подам. Не стана добре. Дамия! Дамия де! Какъв е то финт? Маумен ли си? Ех, и аз как я дадох, бе? Добре ме извеждат тука. Ще мога ли да подам хубаво? Подадох я някак, не беше лошо. Хайде сега, ако се организираме, може да стане, защо толкова много се позабавих. Пореден жълт картон, за момент ти си изплаших. За момент си казах край, червене. Ето пак, хем ритнах и моя и другия. Между другото, приятели, на реален матч това съм го правил същото. Да ритна и единия и другия. Агресивен съм. Смениха ме. Не са ме сменили, все още съм тук. Така ли? Не, сменили са ме. Еми те като получат жълт картон вече знаят какво да правят. По-добре да ме сменят, отколкото да останат с човек по-малко. И от тук нататък наблюдаваме. Амиен и Сен-Етиен завършват при резултат 0 на 0. Виждате колко малко възможности и пред двата отбора. Оценката ни е 6 за срещата. Ето е статистиката на нашия играч. Както сме играчи на отбора на Сен-Етиен, имаме 10 мача, 2 асистенции и 1 гол. Оценката ни е по-ниска от нормалната, но това е заради трите червени картона, които вече имаме в кариерата. Видяхте, имаме 3 гола и 5 асистенции в цялата кариера. Трудно е, но ще се борим, приятели, и най-важното е да не правя глупости. Отправяме се и към последния матч от епизода, приятели, вече се чувствам леко изморен. Болен съм, както ви казах, но да не се оправдавам. Играта ми се отразява добре в момента. Така по-тъмничко е в стаята, приятно ми е, но ще отида малко да почина. Здравейте, приятели, от нашия стадион.
Сент-Етиен срещу Анжер. Мисля, че отбора се казва се Анже. Или Анже, поправете ме ако греша. Но май не се произвеждаше Анжерс. Добро сваляне тук, нашият играч обаче спеше. И 1 на 0. 1 на 0 за съперника. Определено нашият отбор е в криза. Определено нашият отбор е в криза и много често ни вкарват от фал. Вратарът играе добре в останалите ситуации, но когато нещата опрат до статични положения, нещата се осложняват пред него. 2 на 0 за съперника. За втори път попарват нашите надежди в тази среща. Нека видим как се е случило това. Центриране и там нито вратарът се намеси добре, нито защитника. Подадох я и дали ще мога да добавя. Какво има тук? Нарушение, още едно. Ще имаме възможност да направим нещо повече в тази среща. Оу! Не очаквах въобще да ми я даде, между другото, въпреки че дигах ръка. Не знаех дали е по правилата. Само ми я върни. Възможност! Отново моят удар не намира целта. Нашият отбор днес просто няма късмет. Опитваме, но мал шанс. Това е минутата, в която всичко за мен приключва в тази среща. Ще видим нашият отбор какво ще се умее да направи от тук до края на матча. И край на срещата, драги зрители. Губим с 2 на 0. Нашият отбор е в една тежка криза. Имахме повече владение, повече подавания, но отборът на Анжери надигра. Оценката ми е 6,5, най-високата от нашия отбор. 11 мача за Сент-Етиен, 2 асистенции, 1 гол и 3 червени картона. Това е към момента. Ето следващата среща ще бъде титуляр срещу Бордо, остават още няколко. И тогава ще ги играем в следващия епизод. Сринахме се до 8-о място, но имаме шанс да се борим и до 5-о. Само 3 точки ни делят, по-нагоре няма да успеем, за съжаление. Но трябва да се борим до края. Извинявам се отново за червените картони, за грубите действия, така необмислени постъпки, които на моменти правя. Надявам се с времето да спра да правя такива грешки и нещата да се получават по-добре за мен. Благодаря ви, че бяхте с мен. До нови срещи и не забравяйте да дадете лайк и да коментирате. Чао!